Новите гелове на Dama Nail Art вече са при мен и аз нямах търпение да ви ги покажа. Те, както знаете, нямат имена и аз за това реших да си ги кръста. Сатенената колекция. Искам да ми кажете на вас кой цвят ви допада най-много. Аз харесвам и четирите, но най-много се впечатлих от последния, защото към този момент никога не съм имал подобен цвят и в случая бял цвят с този сатенен ефект. Наистина е много красив. Колежката ми имаше един счупен нокът и реших веднага да пробвам гела, като разбира се избрах белия цвят. Както знаете, консистенцията на геловете на Dama Nail Art са по-скоро към нисък вискозитет и затова с тях се работи изключително бързо и удобно, защото са саморазливни и много бързо може да ги поставите на нокътя. Може да си правите различни шарки с този гел. Ако искате по-прави, ще използвате V-образно движение или ще го поставите от кутикулна зона към свободния край. В случая аз реших, че искам да направя такъв ефект като течно сребро и започнах с самата четка да правя кръгови движения, за да направя този ефект. Разбира се, после трябваше да пиля малко повече, защото в свободния край трябваше да поставя повече материал, защото трябваше да повдигна малко този нокът, но крайният резултат е много хубав. И междувременно може да ползвате моя промокод CHRIS10 за 10% отстъпка на сайта на damanailart.com. Кажете ми дали ви харесват новите гелове на Dama.